Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото. Абонирайте се от сега, защото ще ви кажа и накрая го направите, ама то ще бъде след много време. Днес на гости, изобщо няма какво да го крием, вие сте видяли отгоре или отдолу, където е заглавието, видяли сте кой ми е на гости, но аз ще ви кажа някакво неща за него, така като да започнем. Между другото, той винаги е случила, обаче сега днес гледам не, ще видите и вие след секунда, не знам защо не е. Чул съм даже, че лъже, че има проблеми с очите, само и само да си носи очилата. Факт. Така е, това е верно. Обаче винаги номера минава. Интересното, което аз научих днес за него, е, че чак на 28 години решава да стане актьор. Преди това е бил сценичен работник в театър. И изведнъж, аре, ставаме актьор. Обаче, дай да влезнем в Витис, не мога влезеш в Витис, защото там батко до 25 години. Иначе не става. Затова отива и завършва театрален колеж. Обаче друго нещо, което много ме впечатли мене беше, първо, като го видях във филма Четвъртия вид, искам да го питам дали е бал Мила Йовович. Много ме впечатли, мене беше. Аз ще видя тебе с тази шапка. На... Много ме впечатли, мене беше. Тебе, чакай си, кай и тут. Аз мене педераст иска да геба. Ти... Слезнал един път додолу пред блока и се върнал с две счупени ръце. Как става тази работа? Един път си решил, викаше с жена, отия в гражданството, прави час и след 4 часа преди да отия съжене, няма съжена. Край, до тука. Спираме. Изобщо толкова много луди неща, тая луда глава. Даже на капките ми беше жури. Не отърпен си говоря с него за мисия Лондон, за четвъртия вид, за театър, за кино, за побойща, за жени и за всичко останало. При мен днес на гости е той. От тя и той. Юлиан Вергов. Вувузелите са ми на гости. Здравей. Жестоко. Здрасти. Как си? Ето ти водичка. Цъцкай. Водичка ли само? Аз знам, че ти си ценител на уискито. Предложих ти. Ако искаш, ще пинаме по едно уиски. Не можем, с превозно средство сме. Еми, с какво си днеска? С веспата. А, с моторката. Имам един приятел, който така си изпочупи краката. Бедрос, бедрос. Как мога да се кажеш бедрос и си чупиш бедрена коса? Това е бедрос, бедр... Как ти иде? Виж какво. Преди да започнем, само искам да питам, защо спряха тя и той, понеже аз бях много малък, като го спряха, така и не разбрах какво се случи. Най-накрая имам възможността да те питам. Тя и той. Защо го спряха това? То си беше формат, имаше там... Не помня колко, приема 104, 52 или нещо такова серии и толкова е формата, толкова се купува и край, свършва. И добре, той беше... Плюс това се и... Ужас. Това е... Плюс това се изчерпва и по-добре да спреш, прия почта си излагаш, което ти препоръчвам ти да направиш. Нали хората да не се превръщат в пародия на себе си? Мисля, че... Хубаво е подкастчето, мисля, че е време да спреш. Аз знаеш какво се чувам? Отивам в капките аз и ще ми е жури, един от журито ще е Юлиан Вергов. Байхуй. Да, аз си викам, то байхуй пък какво разбирам. Изобщо от образи и всичко, пусни го с звук. Това само компромати ли? Ако не ти е добре, не почвай. Добре, няма. До тук бях. Не, защото се... Първо ти оправим скороговорката, да. Може ми кажеш как се казва, защото аз не знам. Тото. Тич. Тото. Тото се казва. А, Юнислав, да, името ми е Юнислав. Цено, не извинявай, просто а ти не знаеш ли? Веро не знаеш ли как така? Не. Са, нищо, че тук приличам на Хилдъка за сяло. Ама не знаеш ли? Кое не знаеш, защото тогава нямаш как да питам. Кое не знаеш? Цялото ми име ли не знаеш? Цялото име не знам. А, така. Аз такъв си викам... То казали ли съм къде идва? Не, в кое предаване? После 100 човека викат, ти как може на Тото така да му кажеш, що се заяжда с Тото? Я не знам как а се казва. А ти просто искаш да знаеш как ми е цялото име? Да. Откъде да знам? Кажи ми, като те поканиха да си жури на това предаване, какво си викаш? Как се нови? Ами аз го харесвам много това предаване. Това е може би единственото предаване, такъв тип реалити, което аз харесвам. И с удоволствие участвам. Ма ти участва и в маскирания певец. Там ме принудиха. И там се изложих. Не, там беше готино, защото имахте биф с Азис. И разбрах, че отзад снимаш. Това? А, не. Да. Ами не, той си искаше да си приказва само и той си приказваше, то не беше лошо. Васко върна много иска да такова там. Той в един момент приседна,
Защото имаше, от началото беше много беше натиснал, до момента в който дойде ти и стана му етап и ти даже му го каза това нещо. И той от тогава, сякаш в другите епизоди, не беше чак така. А, не. А, как не? Тегли си го да лапа микрофона. Кое от двете ти е по-забавно? Е, това. А, да. Добре, бе, брат. Тук имаше образи, които бяха ужасяващи. Факт. Аз имах 8 от тия. Примерно, Мадона. Това беше ужасно. Фики. Аз не ги помня много, кои точно какво си правил и кой какво е правил. Е, да бе, естествено, някак да. Ама то не е въпрос само да можеш да пееш и да пееш точно като две капки вода въобще, да си като оригинал въобще. Енергията и това, което когато имате общ вятър с оригинала, някакси си личи. Колкото има и такива, колкото да изпълняваш и да правиш. А ти какво търсеше в изпълнението? Какво гледаше? Най-вече актьорското, аз другото пеенето го не разбирам. Аз и актьорското толкова го разбирам, поне да ми запоприлича малко повече. И добре, спомниш си един супер епичен образ, който си бил такъв what the fuck? Мен доста ми харесваха, затова не мога да откроя някакъв специален образ, който да кажа тук. Много ми харесаха. Защото то минава един, идва друг, те има много, да, много добри. Аз не съм виждал, докато аз бях жури на капките, не съм виждал слабо предаване, да кажа, ми днеска беше тъпо, всичките бяха зле или нещо от сорта. Не, а значи отгоре виждаш някой, който е много, много далеч от изпълнителя, обаче има жестоко желание да го направи, пък аз много уважавам хората, които се палят за някакви неща. Дори за глупости. Аз се правя също за много глупости. Палиш се, верно? Да. Добре, това верно ли е с двете? Дам си сметка, че е тъпотия, но продължавам, защото ми харесва. Ако си фанеш нещо и си държиш? Не това. Това не е. Това е тъпотия, ама ще го направя. Да. Аз имам случай на сцената, като играя. Абе, виждам, че се усирам. Ето имахме едно такова, как се казва, стриминг, лайв стрим на поетите. И аз там в едно стихотворение правя една грешка, лапсус права, да, казвам ци. И на диалект. Въобще не трябва. Но за части от секундата решавам, защото това е текст на едно момиче и решавам, че това момиче е от провинцията и цялото го карам на ти. И го обръщаш? Да. Което е супер тъпотия. Как ще е супер тъпотия? Това е... жестока излагация. Ми така, не знам. А после разкри ли го, че е станал така? Или си затрая си? Изчете си го, както си го преценил? Не, какво го разкривам? То не, аз не го чета наизуст там, но... Но като си го подкарал така и трябва до края, иначе... А тия неща, срещаш ли ги в другите актьори, бе? Ето така на момента, например, виста, случва се нещо и той да обогати образа, вместо да се спътъхне и да... Е, това е при поетите. Иначе на сцената това, като се импровизира много в някаква посока, еле пък, ако ти се засмея публиката да го правиш, е тъпотия. А поне аз не го харесвам. Харесвам. То за това са репетициите, за това се репетира нещо 2-3 месеца. Защото по време на репетиции там се излагаш по всякакъв начин. Да. Фусираш си се отгоре додолу. Но някакси като се формира спектакъл, се разбира се, спектакъл няма нищо общо. Ама като си репетирал нещо в една посока, така трябва да бъде. Колкото и да има импровизация, трябва да е в тази посока и да е вярно на образа и на ситуацията. Иначе се почват... Ето... играем едно представление с Монио. От края на живот, Монио Молаев. И Монио има една сцена, която е пиян и говори глупости страшни. И което е нормално, но понякога път прекалява жестоко. Он е ден, какво издръсти на сцената. Защото той е пиян и говори Поп Иван, не искам файтус, някакви несвързани работи. Той ще играе пиян, да. Но он е ден изпредаши на сцената, който ние с Иван Радоев не издържахме, той изпредаши. Поп Иван, не знам какво имаш, Игуана повръща чимшир. Викам гримьоната, ай тапанар, как го измисли това? Хубаво, казва си го, казва. Да. Как го измисли? Сънувах го. Как сънува Игуана повръща чимшир, бе? Как се сънува такова нещо? Спомням, Моня е извратен, между другото. Не е нормално това. Как и Гуан ще повръща чимшир. Има ли си такива на сцената, ма някакви тотална загуба, човек? В смисъл, случва се нещо много смешно, аз сте в някаква супер сериозна пиеса и такъв... Какво правим сега? Всичко пада, всичко туш. Ей, мало е... Имало е такива работи. Това ние моменти, в които ти се смея, не знаеш, че не трябва да се смея. Да, много е такова... Това е смешно на погребение. Няма как. Никой не е перфектен. А, ми става смешно погребение, даже редовно ми става смешно. Верно. Ми да.
Но тук, не, като гледам хората наоколо, ми става смешно. Чакай, от малкото хора, които се държи адекватно на погребение, е Теди Москов. Теди Москов? Да. Това е... Как, какво искаш да кажеш, съдържи адекватно на погребение? Има си етикет за държане, което Теди спазва прекрасно. Аз мисля, че много от... Аз хода не на всяко, не съм почитател на погребение да хода на всяко погребение. Но мисля, че хората... Аз познавам тези хора, на които съм хода на погребение и те... 99% от тях не биха искали да виждат така жалейка. Биха да, разбира се, на всеки му е мъчно и... това са много лични неща, обаче по-биха се зарадвали хората да празнуват, да се празнуват, живота, разбира се, да ги изпратят за аплодисменти и така нататък. Живота продължава и повече биха се радвали да хората да се забавляват заради тях. Например, когато почина светла му памет Ламбо, ми разправяха техния клас, един от неговите класове, там Ваня Щерева, Стефания и така нататък, да не изборявам. Случва погребението и те отиват в Синия лъв. Мисля, ако не се лъжа в тази кръчма. Там ахо-ихо, защото Ламбо беше голям бухем. Ще си ходят вече, викат сметката. Идва сервитьор и казва, сметката е оправена. И те казва, кое па плати сметката такова? Ламбо е платил сметката. Настръхвам. Той предварително е платил сметката, което е жестока идея. И аз мисля в няколко кръчми на морето, които много обичам да чувствате се покани. Ти си имаш къщичка на Рапяна, е така? Каравана. Караванка е, да. Ходиш ли често там? Лятото? Постоянно. Гледаш да не пропускаш летата? Да. Какво си намираш там? Някаква почивка ли? Бягаш ли? Какво правиш? Не, не бягам къде да бягам. Не, ми там са приятели, увеселяваме се. Аз много обичам морето. Кеса на морето, лодки, колела, сърфове, всякакви неща. Какво дойде? Не, забавно е. Лошото е, че не мога да свърши никаква работа. Той е, имаш някаква работа по тая каравана, обаче непрекъснато се появят някакви хора с някакви напитки. Нещо се се случва, да. Се се лети нещо. Даже има един приятел, който непрекъснато се появява и вика, дай, добро утро, дай да тук. Викам, чакай, много е рано, откъсно всеки може. Дай да виж сега да почваме. Между другото, той местен ли е? Нека си така го направи за едно, че... Не, той постоянно виси там, той е жесток човек. Там си седи. Абе, Юли, да, като казахме за класовете, за Ламбо и за тия неща, абе, аз съм чул, не знам дали е вярно, ти ще ми кажеш. Верно ли си бил изключван два пъти от училище? Да. Ама от солото ли? Или как? Какво? Защо? Еми така се случи. Аз съм изключван веднъж. То така си беше. Къде си учил? От първи до 10-ти клас в 35-то, то беше 40-то, първо, последва, няма значение, 35-то. И след това намерихме някакви връзки, майка ми намери в 128 в Малост. Отидох там и мисля, че два месеца изкарах. Трябва ли са ти връзки, за да завършиш? За да влезнеш в друго училище? Еми да, после не ме приеха в трета смена. А ти завършил вечерно? Да, в един... Тогава имаше ПУЦОВЕ, професионал учебен център за такива хора, които бачкат. Не са завършили средно образование и искат да си го завършат все пак. Да. Единственият проблем ми беше с матурата, защото имаше и практически изпит. Аха. И понеже това беше ПУЦ, такъв професионал учебен център към завода по дървообработване. И да, трябваше за държавния, не матура, ми за държавния изпит, трябваше да произведем балконска врата и не знам си още какво. Да. И май лошо ми стана, обаче пък тия моите колеги ми помогнаха и ми я направиха и си взех държавен изпит. То между... Те си я направиха, да. То не... точно това си е матура, държавен зрелостен изпит. Да. Само че на професионалните гимназии... Практически аз катастрофирах там и те ми помогнаха. А добре да е, в първото училище, що са ти заключили? Какво е станало? И защото беше руска гимназия, там беше по-строго. Когато си бил фактически в вечерното училище, тогава ли започваш работа в... театъра като... Тогава трябваше да работя някъде, за да учиш в това училище, трябваше да работиш някъде. И аз почнах работа в младежкия театър, понеже една моя класна от 7-ми клас, примерно, много ме обичаше. Аз си бях сладурче, просто кофти течение на обстоятелствата. Да. И тя много ме обичаше и нещо работеше в студентския дом. Младежкия театър тогава се помещаваше в студентския дом на Газа на Коня и там почнах работа и изценяга. Ама беше яко, театъра? Защото... Еми, там имаше работа. Аз преди да, това... Да, в смисъл, преди това, какво те е влекло на там? Нищо. Нещо, да. Не, никаква идея. Два пъти бях ходил на театър. Харесваше ми, ама нещо не е да... А сега е обратно. Сега не мога без театър. И тогава беше много... много ми беше интересно, защото... Моите колеги играеха карти, пиеха. Не, че аз не съм го правил, разбира се. Обаче ми беше интересно много...
представленията ми станаха много интересни. После почнах да гледам репетиции и някакси тогава много ме запали театъра. А някой от колегите, те не са ти били колеги тогава, актьорите? Нещо да ти е казал: Юли, помогни тук, изиграй това. Неква... Не. А ти каза ли им: пичове, мен това ми е много интересно, аз бих искал да пробвам. Как се открехваш към това? Аз след това напуснах, после влезах в МЕИ-то, учих, после ходих в чужбина, после нямам що. И минаха години и един ден си седях на морето и си мислих какво ми се прави. И реших, че ми се прави това. И така. Викаш, ще това на колко години си бил? 28. 28 и тогава викам, аре, ще отида да ще кандидатствам във Витис. Те ми казаха във Витис, беги да си играеш на пясъчника. Ти си Д'Артаньян. И аз казах, добре. И тогава ме светнаха, че има Любен Гройс, че Светана Манева взима клас. И аз викам, аз якато ще отида, ще пробвам. Беше готино и беше много притеснително, защото моите колеги бяха всичките на по 16, 17, 18, дор до 20 години. Да. Аз на 28. Чичо им там. Да. И те бяха много по-освободени от мен. Аз все пак имах някакви спирачки, задръжки и такива работи, които, понеже ме много ми се занимаваща работа, автоматично паднаха и почнах да се чекна и да се правя на маймуна. Защото това е основното, като правиш етюди, да се чекнеш и да се правиш на маймуна. Така да, етюдите и репетициите са да се стига до крайност. И след това да се канализира вече в представление. И добре, ти тогава, като завършваш Любен Гройс, как отидеш в Народния театър? Те не искат ли да си от надпис, бе? Нямат ли Витис по това време? Ами не, там беше трудно. Беше такова пак стечение на обстоятелствата, защото в едно представление ме взеха да играя, в което играех Динката, Рачето, Зевса, Силви, Люси и Монио. Не, едно Хамлет. И понеже там беше станала някаква патаклама, Люси не може да играе, път Динката отида на място на Люси на ролята. И аз влезах на ролята на Динката. Ама бях първи курс. И дъра-дъра. И после направиха кастинг в Народния театър. Ходих там на някаква представление на кастинг. И така се случиха нещата. И викат, да, няма значение дали е... Кастинг е всичко. Няма... Спомниш си какво е имало на кастинга? Какво си правил? Това е Народния театър, човек. Някакви маймунджилъци страшни, не помня. Маймунджилъци? Най-тъпото беше, това, което си спомням, най-тъпото беше, като бях втори курс студент. Разбрах, че правят кастинг, прави кастинг Светла му памет Иржи Менцел. Иржи Менцел е режисьор, носител на Оскар и така нататък. И ще прави театрално представление в Сатирата. И аз отивам на кастинг, този видеокастинг, заснема се кастинг. И ме взима Иржи Менцел. И аз съм на седмото небе от щастие, защото да те вземат втори курс студент. И почваме да репетираме. И между време обаче бяха дошли вече тия американските продукции в България и аз снимах там някакви американски продукции. И репетираме, и трябва да репетираме до лятото там, да речеме до 5 юни, след това септември, две седмици репетиции, премиера. И вече идват края на репетициите, остават още примерно 10 дена репетиции и ме се обаждат за един филм. Аз стигам на кастинг, те ме взимат за този филм, за някаква голяма роля в такава чужда продукция. Обаче ми се застъпва с репетициите. Аз стигам при Жимец и му викам, абе, много се извинявам. Добре, ма, ще трябва да отсъствам 5 дена от репетиции. И Иржи Менцо тогава много ми скефи, защото вика, виж по моето момче, аз преди всичко съм филмов режисьор, много добре те разбирам, няма проблем, отива и 5 дена. После септември така иначе репетираме. Да. И аз викам, супер, благодаря, отидох, взех пари на заем, че нямах и му купих една бутилка вино. И това беше. И много щастлив. И се прибрах къщи, ми звъна телефона. И се обади. Да му казвам името, да не му кам, ще го кажа. Рашко Младенов беше директор на Сатирата. Ми се обади и каза, къв си ти, бе? Звезда ли си, бе? Как не пускаш репетиции? Това... Викам, аз говорих с Иржи Менцо. Какъв Иржи Менцо? Той е режисьор, аз съм директор. Махам те от представлението. Викам, как ще ме махаш представлението, бе, човек? Ти нормален ли си? Не ме интересува и ме изгони от представлението. И аз Иржи, не играх. Okay. Да. Директор, обаче не. И аз не играх. И сега беше много смешно преди. Нали, аз не искам да го виждам Рашко и така натък. И тук преди 2 години правим един спектакъл с Иван Пенталеев и част от актьорите спектакъл Рашко Младенов. Нищо не си казахме. Здрасти. Е, това ще в такива моменти какво правиш, да? И нищо какво правиш. Срещаш този човек, знаеш, че някога снимали някакво търкаме, това, което ти ви кажа. Това не е търкане, това е шамар с тухла. Да, мисля, да си втори курс студентите, ти си даде такава възможност и някой те прецака и то без да нищо да му носи това. И добре, той като е тогава директор на Сатирата, това затваря ли ти врата за всички неща в Сатирата? Защото той окей за
тая работа с Сиржи Менсел, да кажем, ти отиваш, снимаш там 5 дена, това приключва, после какво? Не знам. Не съм мислил от тази гледна точка, обаче тъпо само по себе си. Аз винаги съм смятал, че трябва на млади хора да се помага във всякакъв аспект. Да виж някой, че стига да има желание. Да. Както примерно казват, абе, той е еди кой си, ама той е с връзки. Да, бе, той ако става, е хубаво да е с връзки. Да. Хубаво е да може да... Защото има един болюк талантливи хора, които седат. Не отваряме темата за киното и така нататък. Защото има един болюк млади хора, които непрекъсто кандидатстват с някакви проекти, непрекъсто идат дървото. Да. А ние същи снимат постоянно. Абе, имам си един авер. Бяхме с него в капките, Анди. Да. Помниш го там, да? Да. С него си говорим, че сега в театрите, сега може би не тази миналата година, защото аз не знам сега какво се случва в театрите при това положение. Но си има мечки. Думата се казва мечки. Хора, които са известни от телевизора, да кажем, с нещо, и сега са в театър, в някакво представление. И тия хора са нещо като звездите, нали, на това представление, дори да не са главна роля. Некога аз си спомням, Краси Радков, с него сме много близки, и си спомням, че много се оплакваха за това. Викаха на хората от телевизия, това е мони, тия комерциали едва ли не, да си върват, да се махат, да тако. А сега май по-леко ги приемат тия неща. Ти мечка ли си, Юли? Да. Вижте, то е... по принцип, аз съм противник да се категоризира нещо, каквото и да е, и така подобно знамето да се слагат много хора. Във всеки един театър, от край време и навсякъде по света си има звезди. Мисло, няма... Да. Това не е социализъм, тук всички сме строени, дай да дадем. Нали, то има коли Мерцедес, има коли Дача и така. Да, така. Това си е така и няма нищо срамно в това, да го кажеш. В Screen Actors Guild в Штатите също има актьори клас А, клас Б, клас С, които са... То си е така, по принцип. Да. Но ние като направихме с Владо и с Захари нашата нелепа формация, се кръстихме трите мечки. Това, което е неприятното, е, че има популярни актьори, които отиват да играят в провинциални театри срещу много висок хонорар. И не само провинциални, софийски, срещу много висок хонорар. И те затова скачат. Понеже държавата финансира театъра. Да. Театъра дава висок хонорар на някой и естествено другите казват, ама... Докато ние като бяхме направили трите мечки, разликата беше, ние се бяхме кръстили иронично трите мечки, разликата беше, че ние направихме три спектакъла в сатиричния театър. Всички три спектакъла, я сега го казвам абсолютно откровено, бяха финансирани от нас. Нито една стотинка не сме взели от държавата. Тоест, даваш пари от наши партньори, защото ние нямаме такива пари. Даваш пари за създаването на един спектакъл, от който печели театъра и съответно ние от хонорари. Тоест, разделяме си приходите. Но всичките пари са дадени от нас. Никой не ми е дал от мен държавата хонорар, висок и така нататък. Това е разликата. Иначе, относно мечките, друго мога да кажа, за, понеже пусна Тя и той. Когато аз стоях да играя в Тя и той, беше 2000-та, 2001-та година някъде, много хора казваха, даже голям процент от хората казваха, телевизия, това е халтурата, къде хората си играеш. Ето, това искам да кажа. Да. Това отношение. И аз казвам, хора, ние живеем в 21 век. Нещата са навсякъде по света и големи актьори, дори сега, вече когато се отвориха много интернет платформи, има страхотни актьори, които играят в сериали. Факт. И то е нормално, това не е нещо ненормално. И когато плъзнаха повече сериали в това, тогава много ми казваха на мен, както ти телевизия форма, сега всички, да не изброявам имена, но всички, които тези, са казвали, играят в сериали и се молят да играят в сериали и се явяват на кастинги и така нататък. Което е нормалното, няма нищо общо в това. Добре, откъде идва тази идея? Идваше, защото сега приемаме, че не е така. Аз също съм съгласен. Но тогава съм го чувал, защото съм бил покрай Чичо Краси, аз съм бил много малък човек. Това ти казвам, не може всичко слага по този знаменател. Има колеги, които лежат пък на тая кълка, че са звезди. Да. И само си разходи съоръжението по сцената. Понамигна тук там и чао да виждам. Хонорарчето. Естествено, хората, има много хора, които искат да го гледат, понеже е еди кой си. Да. Той участва в реклама на кредит. Има някои, които са е такива. Дето са, па нищо не си пари. Рама имуна 5 пъти да покажеш по телевизията. И ето, и тя станала, да. Има такива неща. Има ли някой, който да ги казва?
Обаче, честно да ги кажа, в тази гилдия да кажа. Това е много субективно мнение и не може в никой случай да бъдеш обективен. Включително и моето мнение най-вероятно е субективно. Така че трябва да говориш конкретно, да влизаш някакви полемики, да се караш с хората, което излишно не носи нищо и така нататък. Единственото е това, че като стъпиш на театрална сцена, трябва да се отнасяш с необходимото уважение, както към всяка работа, която си захванал. А не просто защото си звезда, да се разходиш по сцената и толкова. И това да го кажа човек, който е звезда, който може да си позволи да съдържи така, но не съдържи така. То тук нямаме звезди, тук сме 5 човека на кръст. Какви звезди сме? За какво говорим изобщо? Аз казвам за отношението на хората и представата на хората за тебе. Сега вече твоето мнение, както кажеш ти. Нали. А, кажи ми, преди малко каза за тебе, той как попадна ти в кастинг ли? Браво, бе, човек! Всичко е с кастинг. Което ми кажеш, всяко нещо до сега е било с кастинг. Лижи кастинг. Ами... Как разбра за това? Сега имах някакви филма, които ме поканиха. Иначе всичко е с кастинг. Даже за мисия Лондон си спомням, че ходих до театъра да си облека един костюм специален. Бях, викам, а понеже мен много ми харесва книгата мисия Лондон. И викам, много искам да играя това. И отидох, облях се с един костюм от театър, че нямах костюм. Един балтон, това, бях се подготвил нещо, бях се вчесал баба и така отидох на кастинг. А тази роля искаш да играеш в мисия Лондон? Защото съм чувал много истории, които някой отива за съвсем друга роля, ама го взимат за съвсем има и различна. Има и такива кастинги, но аз съм ходил и за други роли на кастинг. Примерно бях за пътуване към Ерусалим на Иван Личев. Бях за един кастинг, за една роля там и той каза, супер, браво, жестоко, ще играеш. После ми събавя с две седмици и каза, ние имаме немски колопродуцент и те искат да играе немски актьор. Това често се случва. Да. Не е проблем това. И после играх една много малка роля. Е нещо друго, нещо друго остава. Кажи ми за тя, тъй като влиза комедия в бити. Това може би не е ли първия, поправи ме, първия комедиен сериал? Мисля, че е Клиника на третия етаж. А, може. Какво може, даже си е точно това. Да, само че това е друг формат. Но комедиен сериал си двата, само че едното е ситком, ситуационна комедия, другото си е комедиен сериал. Добре, като казваш, че въпреки това, нали, някой ти е казал, ти сега ще отиеш в телевизията, не само в телевизията, комедия, което пък още толкова, нали, носи критиките си, търпи критиките си от театралната гилдия. И ти отиваш да играеш в телевизията, в телевизора и комедия. В телевизора и комедия, човек. Еми да, какво беше забавно. Мен ми харесваше и сценария ми харесваше. Имаше малко трудности с адаптацията на сценария. Никога няма забравяхме една сцена, в която трябваше да... Което беше готина, между другото. Да, Леля и на Силви, на героинята на Стефания, починала и цяла серия около погребението. Пак ли се връщаме на погребението? Да, една жена, такава епизодична роля, възрастна женица, трябва да я сложим в един ковчег да легне. Така като се разрева милата. Али! И тогава за първи път стана някаква зверска патърдия и не го снимахме това. Душата си го е представила. Аз трябваше да и крада пръстена от ковчега, от ръката, някакви такива работи. Брутално. Така, това е хумор, който е той е канадски сериал по принцип. Да. И там вероятно върви, ама при нас нямаше да... Тя жената не могла да легне в ковчега, за какво говориш? Ужас, тя се разрева, не искам да лягам, беше ужас, направо. И не го засне. Някакви други глупости снимахме. Това е велик сериал, човек, защото аз тогава за пръв път чух такъв израз мъж към жена си викат мил. Това... Примерно, аз съм от Враца, не там много по-солов. Еми, ние го измислим, то беше някакво... Сега всички си казват мило, човек. Всеки, който срещна, и сме примерно двамата с жените някак, вика на жена си мило. Оттам ли тръгвата? Защото за мен е да. Не знам, може би, как съм си излагал. Ужас. Халтурк. Да. Халтурич. Откъде идва това мило? Откъде идва този израз? Не знам, така го решихме. Имаше по-голяма смешка, имаше един реквизитор, как се каже, не знам. И той един ден имаме да снимаме нещо. Ама точно почва сериала. Да. Един от първите снимачи ни. И той до при мен и вика, абе, Юли, ето взел съм такова
круасан 7 days. Да. Вика, круасан съм взел, че не намерих милинка. Стоил, имам стоиле, това милинка бе, батко, къде, за какво е тази милинка бе? Да. Той към по сценария има, нали, трябва да има реквизит такова. Къде има, викам батко, милинка? Че те няма милинка. Къде е тази милинка? Не е тук, бе, мило. И той си решил, че милинка. Няма милинка. Не, аз си викам милинко нещо и казвам, и той вика, ето милинка тук има. Не знаеш, какво вземи го изяш това круасан. Вземи си хамбита, това милинка. А добре, сам викаш и на жената мило? Не. Да, това е едно странно. Що това остава? Мисли ли се, че верно сте двойка в обикновения живот? Не знам, имаше някакви такива виждания, ама... Не, ние прекараха много време заедно, то се снимаше много на... Бяха, мисля, че 104 серии. И бая време се снимаше. И доста време, даже в една от сериите се роди дъщеря. Ма не от Стефания. Това ли е момента, в който се почувства известен? Тогава ли разбра изобщо, че почва да те разпознат? Е, да, нормално, нали, преди малко ти казах, една маймуна, като да, покажеш по телевизията 10 пъти. Е, стига се. Не, така си е нормално. За мен не важи това, за тебе, за маймуната. Важи за показването, но не и за маймуната. Познават. Тук на колко години си? Ми, на 31-2 сигурно, някъде там. Е, това значи, на 28 века си започвам много бързо, човек. Това е доста бързо развитие. Ами да. Ти си, не, даже си тъмън завършил. Не отричам, че имах късмет голям. Така положил съм доста усилия, разбира се, не ги омаловажавам, но имах много голям късмет. Това не е нещо, което трябва да се крие. Ти тъп ли си? Един президент под четка и първа дама с болни амбиции. Каква е ползата, ако кралицата не дойде? Един посланник с невъзможна мисия и фалшификатор с лъскав костюм. I'm so fucking lovely. Един готвач с английски обноски и стриптизьорка с тежка корона. Един пироман с мащаб. Найс, да? И една кралица с хоби. Та си е ба майка. Убийствено смешна история за политици. Това не го видя с Андрея, дето да убива. Между другото, секам погребенията или Павката Чернев, почината ми беше да приятел от дете. Но това е друга тема. Светла му памет. Но снима в Лондон и на улицата. И тя затворя на улицата. Това, да. И Андрея и с пистолета и трябва да спре и да гръмне Павката Чернев. Да. И те начало, тя спира с един мини купер, спира, излиза и пистолета прави кш. И Андрея вика. Извинявайте. Това ще е пичено. И Андрея вика, я това не такова. А тя кога очаква да го гръмне, верно? Не, просто не гръмна пистолета. Да, това не такова. Това не такова. Толкова много години имах чувство, че няма български филми. В момента, в който излезе на този филм, само всичко започна наново. И даже за мен, това е момента, в който българското кино пак така, нека си се едно, доби крила и айде подем. Не, не е само това. Има много, има много български филми. Въпросът е, това е пак един от проблемите на българското кино за мен. Сега много хора ще ме оплюят. Пари за кино. Било то малко, било то и повече. Да. Повече случаи малко. Сега се надяваме, че са повече, защото дигнаха бюджета за кино. Обаче няма, как да кажа, няма задължение тия филми да бъдат показвани. А само сега ще кажа, нещо, което силно ще ме качат на бесилото, ама да го духат. В сайта на НФЦ, като влезеш в Националния филмов център и там има в PDF формат финансиране на български филми. Влез доли. И не влизай. После си го... Не бе, влез си сега, ако искаш ме да е интересно. Влизай, бе, не е важно. Но интересното, че там има всеки един от вас може да го направи. Има филми, които са получили пари. Пише си го в PDF формат, то е документирано да всичко. Прочетете го и вижте колко филми сте гледали от тях. Са излезли въобще на екран. Те не са излезли на екран. Искаш да ми кажеш, че искам. Те получават... Стига бе, човек, получават пари да го заснемат. Но нямат никакъв ангажимент това да бъде публикувано, издадено и нищо от тия му форма. Вероятно има някакъв ангажимент, но той е според мен недостатъчен. Аз не съм много запознат с законовата уредба. Как трябва, какво трябва и що трябва. Говоря с фактите, да, които са, че излизат дадени са пари, направен е филма или не е направен, не знам. Но тия половината заглавия не си ги чувал,
Да не говорим, че не си ги виждал. А ако искам да ги видя, мога ли да ги намеря? Или не. Най-вероятно. Ето, това е проблема вече. Дават се едни пари. Това що е? И затова ти казвам, че не е само този филм. Има най-вероятно един болик други хубави филми, които не са видели бял свят. По една или друга причина. Да, верно, когато са по-малко пари, те излизат по-малко филми. Така не, че те ги няма. Ние не ги виждаме. А някой следи ли за какво се харчат тия пари? Нали получават пари, бе? Ема аз бях чул един мит. Би трябвало. Бях чул един мит за някакъв Овен. Филм Овен. Вътре участва истински Овен. Козел. Козел ли е било? След да. Щом не съм гледал, значи не е важно. Който е получил някакъв хонорар, безумна цифра, този същия. Ще кара смешка на ръпя с един... Добре, кажи. По това повод на ръпя седим с едни приятели. Да. И сме се попочерпили, така сега, увеселили сме се. Добре. И един... Нещо говорим за българско кино и той... Айбе, и си маже по телефона. Някакъв спор има, не си спомням какъв беше спора, и спори, и той да ми докаже нещо и да и вика... Търси. А! Не... Ставаше въпрос аз колко съм загубен, не, както де. И да. Маже нещо и вика, ел, по-никъв си тапанар. Ело го пише, че един козел е взел 80 хиляди лева. И кога си взел 80 хиляди лева, тапанар? Ето за това говоря. Не, аз верно не съм взел 80 хиляди. Ама тука пише, ама тука пише това в една медия, но ако отворя някакви PDF-и, да ти кажеш, в това нещо, назад във времето и вида за този филм финансирането, мога ли да вида верно дали ги е взел тия пари? Не знам, аз нямам... Да, 80 хиляди лева, върно, че беше така тъпнята. Нямам претенции дали козел е взел 80 хиляди лева или не е взел. Това да, не да, това си техно решение. Въпрос е... 100 хиляди, ако иска да му да се тая. Въпрос е този филм да не говоря колко зрители ще го гледат. Също това не е важно. Да. Защото това не е пазар за марули, колко марули ще продадеш. Факт, да. Има и арт кино, има специфични филми и така нататък. Те не се гледат колко публика има. Въпросът е да видят бял свят, а те вече си намерят своята публика. Или няма да намерят. Това няма значение. Но те трябва да се излучат определено време. Сега, киносалоните са такива... Но това е една много дълъг разговор, който излишно да влизаме в тази. Добре, проблемика. Няма да влизаме. Ще си говорим за Мисия Лондон. Между другото, чул съм, че това е първи български филм, който си е избил, така да кажем, парите. Това дали е вярно? Не имам идея, дори не знам какво е влагано, това да има какво се избива. Все тая. Това не е. Обаче каста е жесток. Толкова много готини хора, толкова много добри актьори на едно място и има така хубава смесица от как да кажа, стария похват на игра и новия, които сте ти, Ани Пападопол, даже и Любо. Не, как беше там? Баницата? Не. Не беше Миленката. При всички положения Баницата мисля, че беше наистина. Да. Баницата. Чи е този филм? Не знам на кой, наистина. Не знам, просто го гледам. Страхотен филм. И ти много ми отиваше да си президент. Не. Казвам само. На мен. Аз ще много се изкефам, но тая роля, която играеш, е много готина. Целият филм е много готина. Ти играеш наистина много строг човек. Свалям ти шапка за тая роля. Аз това съм гледал и това ме разби. Обаче ще дойдеме на сегашно време. Защото сега да те питам и за това, ама не мога, нали? Сега не мога нищо. Не знам какво имаш предвид. Вероятно имаш нещо предвид, обаче аз не знам какво е. За новия сериал по нова телевизия, който ще тръгне. Ти какво искаш да знаеш за него? Ми не знам, разкажи ми малко, какъв е този сериал, за какво ще става въпрос? Какъв е този сериал? По нова телевизия върват всеки сериали, брат. То свършва, едно почва от друго, почва, едно почва от друго. Те ще ме бият от нова телевизия, ако ти разказвам, ама ще ти разкажа, това е една част отдел издирване, да. Отдел в СРВР. Ма там няма такъв отдел. Кой така ти казва? Ми няма отдел издирване. Кой така ти казва? Ми аз ти казвам, няма да ти казвам, що ти казвам. Аз се запознавах с издирвачи, говорил съм с тях. Е, хума не се казва отдел издирване. Първо не е отдел. Казва... Нема отдели в полицията. Си много запознат, бе. Ти не си чингият доносник. Не съм. Не съм, ама няма отдели в полицията. Трябва да не е фантастико тук. Отдел кисели краставици. Не мисля, че си прав, но карай да върви. После като спреме камерите, ще ти разкажа за нас.
Очаквайте по нова телевизия, новия сериал. Вече можем ли името да го кажа? Да, да, отдел издирване. Става от нищо нещо, забъркват се, почват да издирват нещо и се забъркат в една история там, която се оказва много голяма и не само на местно ниво. Да, на европейско ниво. Ще има ли неща снимани в чужбина? Заповядайте. Ще има ли неща снимани в чужбина? Има ли такива неща? Да. Чакай бе, къде отиваш ти бе? А като казвам, че снимане в чужбина, как попадна във филма Четвъртия вид? Това ми е любимия хорор. Казвам ти честно. Това е любимия ми хорор. Между другото бях повярвал на идеята, че е истински. И че са го преснимали с Мила Йовович, за да покажат. А то каква хубава заблуда. Как попадна в този филм? С кастинг. Браво! Отидох на кастинг. Дурабъра. И режисьора Ландон Сансуми каза, понеже аз бях с една розова фанела, едни розови кецове, и той вика, там си говорихме на кастинг, и по едно време каза, много ми харесва розовата ти фанела и розовите кецове, това има ли някакво значение за сексуалната ти ориентация? И аз казах, да, свободни си до вечер, искаш ще излезем. Кажи, бат. И той каза, тиша си. Шегувам се, беше смешно. И много притеснително с тази госпожа. Мила Йовович? Да. Мен другата ми изглежда по-притеснително. Да, и ставаше въпрос, че в този филм моето участие е жестоко. Искам да кажа, ако мигнеш и можеш да не видиш. Да. Но пък лежах в едно легло с Мила Йовович, което ми стига в този живот. И да си дам ли на въпрос? Не, аз си дам на въпрос. После като го гледа филма, очакваш ли да е толкова хубаво направен? Мен много ми харесва как е направен. И на мен ми харесва хубаво направен. Нямах никакви очаквания, защото аз нито познавам този режисьор, нито знаех каква е цялата история. Така че без предръсъда да си седнах и го гледах. Приятно филмче. А ти как разбра за кастинга за този филм? Как стига до теб? Ами аз бях играл в доста филми там в киноцентъра. Търсат едикъв си актьор, има си кастинг директор. Мариан Станишева и Мариан Станишева казва, тук има роля за това, яви се на този на онзи и се явяват един бульок народ. А този филм снима в България, така? Да. Хо, аз не знах. Въпреки, че, да, въпреки, че не си само ти, има и други българи, които участват в него. Но не знах, че снима в България. Страшен хорор. Много ми харесва, ако не сте го гледали, намерете го и го гледайте. То какво го намерите, за Мундо го има? Е, приказки сега. Да. Ти имаш ли филми, които ти си създал и са в Замунда? В какъв смисъл аз съм създал? Ти си като мечка. Ти си ги финансирал или са твои продукции? Не. Имам една късометражка заснехме с приятели. Ама тя не е с комерциална цел, не е с изкарване на пари. Не, нямам такова нещо. За сега. Е, това ще я кажа. За сега. Ами искаш ли да имаш? Искаш ли да имаш? Искам. Това ли е? Това целта ли е? Целта е да се... имаме едни идеи с едни приятели, целта е да се заснеме нещо, което да ни даде удовлетворение. Това е единственото. И разбира се, да могат да го видят хората. И ако тя ги изкефи, ще съм много щастлив. А в новия сериал, освен че играеш в него, имаш ли друг тип участие в него? Не. Само си роля. И там помагал съм за някакви неща, но не е нещо цяло да такова. Да. То няма как да си... Да, да. Си... И добре да на тия хора, които правят толкова много и влагат толкова много в филми, това нещо като се озове в Замунда. То затова сега се правят платформи много, които може да се пуска срещу съответното заплащане да ги гледаш. Не Pay-Per-View, а On Demand ли се водят? Как се водят? Не знам как се казват. Не знам, има една Дарья Калекси, дето направиха No Blink също. И такива платформи все повече се зараждат. И излизат и други, които е хубаво, за да може да се малко или много да се връщат парите към българското кино. Въпреки, че усещането да си в киносалон и да го гледаш на киносалон е незаменимо. Аз имам някои кина, които не спирам да ходи. Въобще тук си хода само там. Геосем, Евросинема, Дома на киното, Одеон. Това са кината, в които хода. Аз хода само в Синегранта, защото мога лежа. Ти във вас мога да си лежиш. И затова се възползвам много често от Замунда. Защото мога да си лежи в нас. Но пък е гадно, защото при мен беше
Асен Ботечки и за филма Бензин. Не си говорихме за това, викам, как става, човек? Правите нещо, струвате, губите време, губите пари и в един момент шляпа за мунда. И то сигурно още докато е в кината. Не им чуши, някой ги взима оттам. Някой влиза вътре и така добива лентата. Но... това не е добра идея. Да, защото ти ако искаш да правиш и ти казваш, че искаш да правиш, в тия платформи ли би правил и би работил, би пускал там? Или кино и, и после евентуално нова BTV нещо? Ами кино и в тия платформи, разбира се, навсякъде. Даже имаше едно хубаво почин на, на Саното, дето ходеше с кола нагоре-надолу. Именно. И прожектираше. Да. И то не е, не е заради финансовата изгода. Mm-hmm. Пак казвам, въпрос е колкото може повече хора да видят филма. Mm-hmm. То за това се прави. Да. Да го видят. Сашо също беше при мен и точно за това говорихме. И той каза, ами аз не ми харесва какво ми предлагат кината като условия за излъчване. Той е олигофрен, между другото. Сашо, страхотен, да. Точно това е. Безмислен човек. Не, изобщо не е безмислен човек. Не, ти го казваш в съвсем друг смисъл, аз знам, защото и ти като ми звъннеш на мен ми кажеш, ао, безмислен човеко, искаш и да направим еликва да. Сеща си. Така че, да, може би така си много прав, наистина, точно такъв е. И е бунтар, бе, като кажеш Саното, ти участваш в един техен клип. Това е велико. Аз, ето тук, пускай. Та час. Това не е толкова интересно. Ако изкаже, в главата ми е малко. Велико! Това не е толкова интересно. По-интересното е предишния им клип. Защото ние с Колизайо... Бай Мангал. Да. С Колизайо, тримата братя Мангасарян. Колизайо, Саното и Силвестър. Саното и Силвестър играхме представления заедно от едно време. Да. И те решиха да правят братя Мангасарян. И направиха братя Мангасарян. И вика, бе, копеле, тук ще снимаме един клип, паре да дойдеш, за това да помогнеш. Викам, да бе, няма проблем, естествено. И ние играехме в клипа Бай Мангал, играехме с Иван, Андрей не беше. Полицайте. Играехме двама полицаи. Верно е. И аз имах един, това беше на майка ми, един Форд ескорт, който беше като тия полицейските. Бяхме налепили полиция. Да. Устрани. И снимаме на стария път за Вакарел, където не минава въобще кола. Да. И нали сме избрали там да хем близо до София, да не се разкараме. Всичко се прави на живи мощи. Няма пари, няма нищо. И даже полиция пише само от една страна на Форда, защото няма полиция. Коя че се снима? И се ебаваме и сме с полицейски униформи. Аз съм чоропогашник, защото такава е идеята, нали всичко да бъде на майтап. И буркана не е буркана, ми е буркан с кисели крастави. Снимаме там, сложили се такова осветление. И снимаме, и по едно време минава една жигула така. Ма жигула, не, Лада четворка, комби, да, да. Беше. Минава така. И си заминава. И нищо. И в един момент се появява тая Лада на Геронтия в обратна посока с една полицейска кола отзад. Аре! Двете коли така, изваждат ни ръцете на капака отзад, белезници и ни арестуваха. Така, викам, чайте бе хора. Не, вие сте магистрални бандити. Абе, викам, какви магистрани, аз съм по чоропогашник, бе ти. Да, бе, бързи. Не, вие грабите хората. Викам, какво грабиме тук на той пътя за Вакарел, като е Нови Хан. Оттам се минаваше, да. Той ще дупка до дупка. Да не минаваше кола оттам, да, грам. Да. Викам, кола, некоя каруца да оберем, освен аз не виждам друго какво. Не, това разправи, та страшно беше. Попуснаха ли ви на място или ви откараха до София? Пуснаха ни. Пуснаха ни там нещо, звъня Иван, не знам си кой, не знам си какво ставаше, нещо. Но щеха да се ни арестуват, като стойте гледай. Кай, честно, да, бати филма за... Викаме, виж, осветление, има камери, не ме интересува. Та, това, това е постановка. Това всичко е постановка. Ако той е полицай, да кажем, че снима. Не, според тях всичко било постановка, само и само да грабиме някой. И тук беше много приятно, това е централния затвор на улицата. Снимахме пред централния затвор. Те са... Това беше жестоко изживяване, Бай Мангал, и за всички... Това беше страшно нещо. Ти се навиваш между другото на много дивоти. На простоти, да. Да, на много, ма много. Спомням си, аз излизам с пея Терорер. Почва музиката, стъпвам аз да пея. Започвам, пея и си следа нещата. Колкото мога, защото то в един момент те пускат един вятър. Пепо, между другото. Пепо пуска в главата ми. Вятър. И неговите много добри приятели, Бедрос и още някой, някое, почва да въргат вестници по мене. И аз, копале, съм такъв, не, тотален аут, различен, не мога да си взема въздух.
Поглеждам страни и гледам Юлиан. Тероре! И викаме, сега, ако мъкна, викам, той ще изкара цялата песен. И после поглеждам пак и той пее през цялото време с мене целият текст от до. Скиги копале, колко е щастлив, че ей, тази песен е моята песен. Това ще е велико изживяване за мен. Капките адски впечатляващо, аз това... мисля, че съм го казал и там адски впечатляващо, когато свърши един изпълнител и докато сетна сцената за другия, е много впечатляващо. Значи Пепо и си... Ето за това отговаря. Е, за това отговаря Пепо. Ми взима такъв, аз винаги съм се впечатлявал това нещо, всеки път като го гледам. За секунди, и там няма... Сигурно има да е, ама аз не съм виждал някой да се сблъска с другия или нещо такова. Че ли всеки си знае точно работата? Не се смейте, бе. Много ме кефи. Виж, едни хора, които имат адски кеф да го правят това нещо. Сигурно не го правят за пари, защото Маградиш не дава пари. А, и ти ли беше за без пари? Да. Всички, значи всички сме били за без пари. Е, добре, да, той поне изкарал неки. Маги. Е, бе, жив и здрав, той Рачков се уяде, затова се махна. Къде е Рачкова? Къде е Рачкова? Между Пловдив и Цум, откъде го знам къде. Той е между Бургас и нещо друго. Не, така е. Това беше страхотно живяване. Капките изобщо за всички, това беше шахмат цялата работа. Но ти не си участвал само в тия клипове? Не съм. Аз знам още един клип. Много. Съвсем в началото. Не само това. И много клипове. Искам него да пуснем обаче. Пусни. Ти има специална дума в началото. Слушай, сега, думата, точно в която се появяваш. Давай. Ето го любовта. Виж прическата. Бегай, спри. Виж прическа. Като разгоден циганин брат му. Що бе, какво ти е на прическата? Прическата си е много готина. А, къдръв обаче, виж, макенбарите как се отрязаните. Заните на работа. Как, спомниш си как сте извикли на това? Как се... Кастинг ли? Не, не беше кастинг. Ми деси ме срещна, аз беше на някакво представление, студентско, и седна на неприятелка. И ви казвам тук, деси, искам да снимам един клип, и аз викам, добре, аз не знаех кое е. А ти си рокаджи? Да, въобще не знаех, че, ама тя нека си не отива там да... Отида да кажа какво трябва да правя, да си възна с вериги. А, чао, нека си не е добре. А ти знаеш ли коя тя преди да отидеш? Не. А знаеш ли каква песен ще снимаш? Е, добре, ти като си рок джиен, чалгата не ти ли е малко по-така... Е, така е, ама сега какво да направим? Ааа, гадно, отидеш връзвата там. Като си поел ангажимент, няма как, тъпо е. И то виж какво, и то виж какъв клип, човек. Вързан от двата етажа. Ужас. Мен сам и става мъчно като го гледам. Как така окован този човек симпатичен? Виж, не. Симпатия. Между другото много симпатично, има един момент, в който тя се гмурка под ръката ти и излиза с едно, че е нещо от това... Шот струи. Spice Girls, само че повече от Spice, да. Шот струи. И беше... Това е... Е, добре, какви други клипове таки си участвал? Чалга. И участвай си други клипове. Не, попълни. Само този. Е, аз не го визирах. Само остави другите... музикални клипове. Къде ти е по-забавно, Юли? На кино, сет, на снимаща площадка за филм? Или на театъра? Или за коренно различни живяния? Ми, те не могат да се сравняват изобщо. Насякъде ми е приятно. Тоест, там, където съм се хванал да правя нещо, ми е приятно. Аз, ако не ми е приятно, няма да се хвана никога. Въпросът е, че е много различно. Те някакси са от една майка и театъра и киното. Обаче нямат нищо общо в... Ето го. Обаче не мърда. Виж? Да. Седи. Ема да, Джустин си. Това си е Тимбърлейк. Абе тия въжета да не ги държат двама човека от горния етаж? Не. Вързани са. Кажи, да говорим си за киното и за театър. Кажеш, да, че са... Да. И са много различни, защото в театъра фашаш да репетираш него нещо 2 месеца или там 3. И го репетираш от та до я. И представлението се играе от А до Я. Да. А в киното днеска снимаш З, утре снимаш В, от други ден Г, пети ден А и така нататък. Снима много разбъркано. Е, това ще я кажа. Това винаги съм се чудил на актьорите в киното. Как отиваш на снимачен ден, кажем първи снимачен ден, хубаво ден, ама той па да кажем, че е нещо от последните серии. Ти сега тук вечер ревеш. Чакай, бе! Образът ми как е стигнал там? Да. Да. Ами... Трябва да си много запознат. Какво трябва да случи? Еми, аз имам... преди беше тетрадки, преди да има такива модерни съоръжения. Но да, преди беше тетрадки и си записвах. Тая сцена, дърдърдърна сцена, и сега тук това съм правил, там съм правил, еди какво си едиш, то си. И тия неща всъщност... той за сериала е, за сериалите е много така, защото там се снима абсолютно разбъркано и трябва да знаеш винаги къде си.
И всъщност е, нали, повечето хора си мислят, че отиваш на снимащата площадка, да, казваш си думичките и заминаваш. Което има известен смисъл, но не е точно така. Понеже като свърши снимачния ден, ти се прибираш къщи и изчиташ всички серии, които са за другия ден или съответно в киното, кое сцените, които са за другия ден. Мислиш върху тях, как би могло да станат, защото като отидеш на снимки на следващия ден, не седиш като олигофрен да ти каже режисьора, мини наляво, мини надясно, а казваш, така правят добрите актьори, казваш ти какво мислиш, той какво мисли, как да стане, защото идваш теди, къде си, еди, какво си ти предстои и така нататък. Тоест да не изпускаш линията на поведение, да, което да, за мен да, е много важно. И след това си учиш и текста и общото свършваш в 9 часа вечерта, до 12 учиш и мислиш, легаш, спиш, на другия ден си газ. В 5 часа ставаш, за да отидеш на снимка. И пак разхвърлено почва. И пак разхвърлено почва. И е така трудоемко, но пък е приятно, като се получи нещо. Като се получи, че е малко катастрофа. Много тежко преживявам. Като кажа, че трудоемко, кое е по-трудно? Ти, за тебе, не? Или двете са ти? Те са трудни по различен начин. Защото в театъра пък там нямаш абсолютно право на грешка. Но той в киното няма право на грешка, защото пък не знаеш кой дубъл ще остават. То не е една беля. На него му хареса хоризонта отзад и ти остави... Най-зле това. Да. Това случва ли ти се? И да, така да го гледаш после си такъв. Е, преди като беше на лента, нямаше как, нали, защото се снима на лента и нямаш, както казваш един режисьор, направи го един, че няма лента за втори. Да, направи го първият път. Не, готино е. Лошото е, че в сериал и в кино, като после, като гледаш и нямаш право на промяна, докато в театъра, като се лакаш на едно представление, да, не дай Боже, той има такива случаи, на следващото вече си взял бележка и не го правиш тази штуртия, която си направил. Имаш място за следващото. Това е някаква така битка със себе си. Бе, готино е, не се оплаквам, да ти кажа честно. Ей, като казвам битки, кажи ми, как си изчупил двете ръце? Това съм го разказвал. Ама на мен ли си? А мен само ми е казано. Тук, даже от тук от момчета от екипа само ми казаха, брат, да знаеш, че си изчупил двете ръце. Аз съм си чупил дясната ръка два пъти, но не и двете ръце. Еми как, една... Разказвал съм го сто пъти, това ама що ми искаш, ще го кажа. Ако не искаш, ще го отрежа от някъде и ще го опуснем. Не бе, ти може да си отрежеш цялото предаване. Напротив ли става много готино? Кажи ми. Абе, лежиме си с жена ми, която тогава ми беше гадже на 2 седмици. Това е много важно да се уточня за историята, че беше гадже на 2 седмици. Бяхме гаджета. И аз живех тогава в стария ми апартамент, който е на партера. Лежиме там нещо. Следобед беше. Мисля, че имаше и Левски ЦСКА мач даже. Не мисля, ми имаше. И аз съм по боксерки, по една тениска и бос. И нещо зяпаме. И виждам, понеже прозорецът е така и се виждат хората до тук, тогава паркираха колите на тротуара. Или на тротуара, както се казва. И виждам един някакъв пич дълго коса, се навежда там на една от колите и нещо гледа, прави, струва. Викам, толкова гледа. И така се изправям и виждам, че ръчка в това. Ще в краде колата ли, бе? Отваря и взима кастофона. То беше по времето, когато се взимаха кастофони. И викам, я то открадна кастофона. И това се мести на следващата кола и същата опция. Нагъл. И аз викам, чакай бе, третата е моята. И само слагаме и гументи. И лизам на мънка и имам, тая е моята, оставя. Тук е на мен. Да, и този пич, той се най-от дверка, така, бая големичка, се обръща и директно да си ме ръга. Кажи. Да. Е, ти що не му каза отдалече? Е, моята. Е, би аз така от такова разстояние. Той да спазвам тогава, още тогава спазвам дистанция. И той да си ме ръга и аз направо се насрах от страх. Купер, това е ужасно. Ама той е така ми мина от верката, е тук. И аз само се дръпнах така и се почна едно, че това се случва на Евлоги Георгиев на булевард. И се почна, ну погоди, гледал ли си? А, ну погоди. Он е ръчка, аз подскачам. Кажи, бе! Около него. Абсолютно. За един кастафон. Шат. И аз съм... И както каза един приятел, и в един момент като ми се разкри. И оттам патък, и оттам, понеже беше много страх. Не го крия. И удрям какво ми падне, къде ми падне. Ма с, както казвам, приятел, първата за три и нататък върти случи. И по едно време
този грохна. Да, много бояде. Да, приключи, бе. Да. А в следващия момент па спира полицейска кола, която... А чакай сега, това случва на Воги Георгиев, ти си по боксерки. Uh-huh. И жената има две седмици гаджета. И явно се обадил, за какво го казвам, че на две седмици, че да разбереш, предстои да разберем. Някой се обади и пристигат куки, излизат куки и вика, че прасе ли си клал, бе, пък аз съм целият. Гобеле. Както и да я прибрах, ако той е, а жена ми седи и гледа така. Идам спокойно. И тръгваме да влизаме в входа. И има входна врата, и аз не мога да отворя. И поглеждам и тук ми висват и така пръстите. И викаме. Купале. Викам, я да ме закараш до Пироговче. Свиня, не знам. Викам, добре, добре, свиня, свиня. Дай, карай към Пирогов. Отивам Пирогов, гипсират ме. И естествено валеше дъжд, и естествено гумата на колата да спукана и тия работи. Ама пак имаш кръстофон. Аз не мога да такова, както и да е. И се прибираме вкъщи и тя вика... А тя много се притесни и вика, бе, ти направи нещо, взяде не, вика, ми направи. И то е много интересно, защото той е такъв продълговат апартамент. Тук е хола, тук е има баня, това е коридор, да, тук е туалетната, затова го обяснявам, и тук е кухнята. Повтарям, хол, баня, туалетна, коридор, кухня. И тя отива в кухнята да прави нещо и аз седа в хола с гипсираните ръце. И всъщност само е тия пръсти са ми свободни, всичко е гипсирано. Да. Не, е тия. Е тия. Е да. И мене ми се дуак. Да. И аз стоя да си якам. И викам, ма така не и се обаждам, отивам да си якам и си седам. И нали тия пръсти работят, така сварям си боксерките, седам си. И извън се сещам. По-правен сам. Че се прави. И жестоко притеснение. Право, това е най-голямото притеснение в живота. Нека си не иде, затова кам на две седмици. Не иде на две седмици и кажеш, мамо, готов съм. И викам, не е било малката. Не. И само изчакам така, тя отива нещо в хола и аз чак излизам и влизам в банята. Да. И в банята с тия... Ако ти се наложи, да знаеш, с тия две ръце, не, сваляш първо подвижния душ на земята. Настъпваш го, за да не... Знаеш, знаеш Евангелес. Пускаш водата, трябва да си стъпил здраво. Да. Защото пускаш водата и с другия крак проверяваш струята. Сепо да се не изгориш. Сепо да се не изгориш. И след това, много любезно, е така го натък и става като биде, завръщаш го. И после правиш положение, Жан-Клод Ван Дам. Промивка. Ако имаш... Е, затова е хубаво да имаш и брикчия. Ако имаш и брикчия... Мангал на султана и брикчия. Но... Също беше ташак, защото снимах тогава един филм. Леле. Коледата възможна. Се казваше. И се обаждам на режисьора. Християн Ночев. И му викам, абе, копале, чупих си двете ръце и той ми затвори телефона. Той беше още с чагър. Да. Се обаждам и викам... Абе, а ти въртиш така? Ненормални, слушай. Юлиане, нямам време, главата ми е пламнала. Не бе, слушай ти казвам, бе. Чупих си двете ръце. Или трябва да ме смениш, или да промениш сценария. Верно ли? Както и да. И си спомням, понеже аз играх на представление, което валеше дъжд на сцената. И с този гипс, който съм, че се размекне. И отивам в болницата и викам на доктора, викам, бе, тя не е добра идея, нека си когато махнеш този гипс, защото аз играя представление. Той вика, знаеш какво? Може да ти сложа ПВЦ гипс. Вече има такива. Викам, сега, бе. Той вика, да, слагам ти ПВЦ гипс и си се къпеш с него, играеш си. Аз викам, идеално, дай ПВЦ гипс. Той вика, какви цветове искаш? Син, зелен, червен. Викам, други. Телесен цвят. Викам, телесен цвят. Да. Той вика, добре, и носи един розов гипс. Викам, аз прасе ли съм, бе? Не, бе, вика, чакай. Той вика, като изсъхне и придобива това. Да. То като изсъхна, стана още по-розов. И играх представление с това. С розови гипс. Розов гипса. Но беше по-интересно, че като ми сложи розов гипс, снимаме още този филм и сме в Драгалевци на снимки в къща на Гунди, си спомням, че снимахме. Нещо нямах, имах някаква пауза, нямаше моя сцена и аз викам, искате ли нещо на екипа? Викам, искате ли нещо? Ще ходя да ви взема, защото те в Драгалевци не могат да си вземат. Да. Няма кетеринг, както може да се сетиш, бедна продукция. И му слез долу до околовръстното, ще взема каквото такова и ще се върна. Те викат, да, бира, кола, няма какво. И аз викам, добре, качвам се на колата. Откарам.
Обаче нямам никакви документи в мен. И естествено. И аз викам, ами тук снимаме един филм, абе, какъв филм, дай документ. Викам, нямам документи. А, така, крадена кола. Сега викам, къде съм, е крал, без две чупени ръце съм, бе, ти нормален ли си? Ами викам, още по-лошо, с две чупени ръце. Откраднал с двете. Кажи, бе, ти, как ти случва тия... А, казваш преди малко, а това се случва докато гледаш Левски ЦСКА. Сам ми кажеш къщата на Гунди, ти Левски ЦСКА, имаш ли си... А... Аз съм си ЦСКА. И тогава си чекал ЦСКА да бият, ма си бил ти. Ива, не, даже не си спомням колко е свършил матч. Леле, майко, гледаш ли футбол? Гледам. А сега гледаш и сега като няма... Гледам, гледам. Не, не ми се гледа така. Гледам и английски футбол. Ето, снощи имаше много хубав матч. Кой е Ливърпул, Манчестър Сити ли? Да. Страшно хубав матч. Аз съм Ливърпул. Аз къде съм? Аз съм почитател на друг отбор. Обаче... На кой? Понеже на Нюкасъл. Но понеже... Е, браво, Бербатов! Но понеже твърде много станаха почитателите на Ливърпул и така много агресивни сега, станаха. Да. И аз много обичам да се смея така. Но... Христо Петков е болен на тема Ливърпул и други хора. И аз вчера даже му влизам само в гримерата и викам. И той. Викам. Само това. Всякакви бяха тия мачове, не знам, а се тая. И аз съм Ливърпул. Не, харесвам много Ливърпул. А защо пък Нюкасъл, бе? Заради Алан Ширър? Да. Верно? Да. И Бербатов заради същото основание е бил фен некога на... Те имах тогава много хубав отбор и Бати, и Филип Албери и така... Дай да не се впускаме в тая... Що бе, мен между другото, ми е много интересно. Между другото, има един много хубав спомен, така за футбол, като си говорим. Беше дошъл, има един световно известен драматург, наистина световно известен, Жорди Галсеран, който е каталунец. И ние бяхме направили едно представление по негов текст и той пък беше дошъл да гледа. И ние бяхме на седмото с Владо и Захари, да. Бяхме на седмото небе от щастие. И след това отивахме да вечеряме и то така, официална вечеря, запазили маса в Лаботега. Не знам, в Лаботега мисля, че беше. Но преди да седнем на масата, чакаме там нещо да го правят, не знам си какво, и седиме на едно миндерче с Жорди. И аз много се притеснявам нещо. Той е голям драматург. А и е гледал представението. Гледал представението, обаче първо ме разби с това, докато вървяхме още по листа, защото бяхме с Захари Владо, той, Георги Господинов, много хора бяхме. И той каза нещо много готино. Първо, като свърши представлението, той ни чакаше отвън съответно. И вика, момчета, какво представление сте направили? Обаче аз усещам какви тъпоти съм писал. Що не махнах тая и тая сцена? И мен много ме впечатли, защото това да ти го кажа драматург, нали, аз съм снимал и с други, аз снимал съм, играл съм по текста на други живи драматурзи, които за една сричка са правили проблеми. Ако той я казва, махнете? Да. А той казва, това е абсолютно излишно, не води до никъде, не знам си какво, не знам що. Пак казвам, световно известен. Да. И много ме впечатли това, че е такъв готин открит човек. Отидохме там на въпросото миндерче, докато чакаме. И сега как да почнем разговора. Сега на нито трябва да говорим. Не, говори си, няма проблем. И нещо, аз викам и Каталуния, Барселона, и той изведнъж. Да. Барселона, изведнъж той е болен на тема Барселона. А той сменя цяло. Ама болен? Да. И вика, да. И аз викам, еми да, ние Стоичко втахме и той, да. И изведнъж почваме да говорим за ерата на Кройф. Да. И понеже аз много гледам футбол и почнам обяснявам. Бакеро, Гвардиола, това на той. Да. И вече става. И говорим, а помниш това матч? И той е дето така, и така, да. и така. Обаче аз не смятам, че еди какво си си говори, докато върви този разговор. Да. Ама адски готно е разпарен. Изведнъж се появяват театралите и почнат. А, господин Касаран, как вие смятате за вашата пиеса? Аз викам, вие бахте майката на разговор. И той си е майката и така. Ама... А виж каква рязка промяна, като стане въпрос за футбол. И после, след време, след години си говорих с Явор Гърдев, който има още по-впечатляващо изпълнение. Отишъл в Барселона Явор Гърдев с сина си Стефан, който него време, примерно 9 годишен, него време е болен на тема Реал Мадрид. И го кара, Явор, викам, аз после осъзнах, викам, Явор, ти си много прост. Отишъл в магазин на Реал Мадрид да си купи топка на Реал Мадрид. Аре, и си купил топка и след това отишъл на среща с същия Жорди Галсеран, и той като видял топката, лошо му станало, разправи, опитал се да накара малкия да стане в Барселона, кажи, тия неща. После отиши на аерогарата и на аерогарата в Барселона казали, тая топка цяла не може да се качи в самолета, трябва да изпаднете. Ами няма как да изпадна, не ме интересува.
и почва да ход протишно тръска, аз падна топката. Бълна работа. Това е религия, брат. И да. Това е религия. Между другото, и това, което каза при малко за английски футбол, там също е религията. Да. Гледал ли си мачове в Англия? Ходил ли си при... Не, не си. Мен това ми е една от мечтите. Да отида да гледам мач в Англия, но не и сега. Да. Дали, с, защото само съм чувал, имах един приятел, който живееше в Лестър, точно в годината, в която станаха шампиони, и беше. Той изобщо нямаше никакви предизвестия, че ще стане това. Ми разкажеш как целият град затваря. За съжаление, в България нещата със спорта са на много, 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 много далечно ниво от световния спорт. Аз съм ходил да гледам, защото аз съм голям почитател на хокей, съм ходил да гледам хокей в чужбина. И там е... И то не е някакви световно известни отбори. Да. Ако ти кажа имената, въобще не си ги чувал. Цялата зала пълна, 15 000 души. Ти арени икаш догоре. Да, не говорим за футбол и така нататък. Това къде, в коя държава? В Чехия, в Германия. Сега? И то в Чехия пак, бивш социалистически блок. Да, аз... Ние отидохме да... понеже си играе хокей. И има такова... Има турнири по света за ветерани. Да. Чичо вече е ветеран. И отиваме да играем в Чехия на един турнир. И в един град, който се казва... нещо от сорта на Неготина, ама ще се сета. Абе, някакво име в Чехия не си го чувал. Да. Той е с големината на Ихтиман, примерно. И айде, малко пазар, се отсееш. Да. А, Граче. И Граче. И ни водят там до парзалката. Отиваме пред парзалката, спираме колите и те викат, това е парзалката. И аз виждам една сграда, ама изумителна. Първо, архитектурата е такава, тип английска, тухлена направена. Абе, нещо да. Страшно. И тя е стара, не е нова сега направена. Да. Влизам вътре, лошо ми стана. Тя е една парзалка, ни чудеси, ни работи, както и да е, съблекални си. Въобще ние къде се намираме? Европейска работа. Европейска работа. И почва турнира, ние нямаме мач същия ден и аз викам, ще гледаме, кои ще играят, тия. Викам, добре, ще гледаме. Цялата зала пълна. Цялата зала. Това за турнир на ветерани. Аматьорски турнир за ветерани. И аз изимам, по-интересно беше, че аз изимам тогава вурстове, такива, бие това. И аз викам, че гледам сега да видим кои са. С кои ще играем това, но. Почва матча, аз отхапвам първата хапка, само ги виждам как играят и викам, а, сутрин няма да излязам. Какво правим тук? Това е нещо... Направо ми спря часовник. Обаче на следващия ден, това е такова, се обръща една, като стъпиш на леда. Да, една хъс. И викаш, кой бе, тия ли бе? И тия първите, мисля, че 9 на 1 ни биха. Вторите, намалявахме в интересниците. Вторите... 4 така. 4 нещо. Третите, щехме да ги бием. Последните в групата, т.е. последния матч от групата, щехме да ги бием. Даже поведохме 1 на 0 с мой гол. И аз съм изненадан. И трябваше след това изпуснахме едно положение и такова. Но отношението към спорта, към света е изумително. В Чехия ли каза? Чехия за турнир за ветераните. Вратара на Челси дългогодишния Петър Чех, като спря с футбола, стана вратар в хокейен отбор. Сега не знам дали все още, защото видях, че е треньор на вратарите в Челси или нещо такова, така че май вече не е хокей. Но стана хокейен вратар. Каза, че това му била една от мечтите. Хокей аз никога не съм играл. Единственото, което съм правил, свързано с хокея, тренирах футбол в Славия и ни караха да тичаме вътре в хокейната зала, защото беше по-студено. И ни караха като луди да я обикаляме. Мраза хокейната зала на Славия, защото това правих. Лятото то вънка, 40 градуса те ни вкарват вътре на минус нещо и търчи като откачен. Е по-добре отколкото на 40 градуса. Да, прав си. По-трудно се диша. Аз не знам, този спорт е... Но верно, че там се бият докато... Докато един е паднал или как беше, там и се разтървават нещо. Нещо е, това си е това не знам, като написано правило в американския хокей. А тук в Европа не се прави това? Или прави се, ама не толкова? Не толкова, тук си се бият наистина. В България имаше такива хора. Само между другото знам, че имаме едно момче вратар, което играе в някъде в чужбина, не знам къде, и играе на доста добро ниво. Как се казва, знаеш как се казва? Да го кажем това момче. Александър Георгиев. Александър Георгиев, да. Само това е единственото, което знам за хокея човек. Но за футбола, нали, ми е по-интересно, защото с оглед на това, че знам за него тук там е нещо. Избра си Нюкасъл заради Алън Ширър. Това искам да разбера. И другите там... Не само заради Алън Ширър, само заради него, но те бяха много хубав отбор. И това си е работнически град. Някак си има една такава атмосфера. Обичам да симпатизирам на някакви
Underdog. Не толкова известни отбори, не толкова големи, не толкова... Ето, не всички са болни фенове. Да. По този отбор. Аз като станах фен на Ливърпул, аз не знаех, бях малък, не знаех изобщо, че Ливърпул са били голям отбор. Спомням, че бяха 11-ти и аз бях такъв, че и се чудех тогава. Ливърпул или Тотнам. Това бяха двата отбора, които много ми харесаха, защото не бяха от голямата четворка тогава. Те Тотнам са много симпатичен за мен отбор. Май те са били преди, но аз после с годините разбрах, че са били много, са играли някакви много големи роли. Та Ливърпул им станах фен само, защото не бяха добри. Нали, викам такъв, аз си харесвам повече такива и ти ако бият някъде, ще са кефа повече. Нали? После баща ми, той е футболист човек, като ми обясни какво съм се избрал, викам, то никой няма толкова титли, колко тях, какво се избрах аз. Беше първи гост на Николаос Цитиридис. На няколко предавания, не само на Николаос. Е, да бе, говоря за това. Е са е момента. Здрасти, здрасти. Додо, как си? Добре съм, здрасти. Так, так, там не ми харесва, тук седа аз. И... хоп. Хоп. Първото предаване на момчето. Да. Обявяват Николаос Цитиридис сяда на стола на Слави Трифонов. Да. В първото предаване ще видите как сяда на този стол. Да. Е, това получавате. Идва Юлиан Вергов и е такъв, аз това по-мекичко, хоп, так седна. Стана случайно. Между другото, знам, че стана случайно, стана страхотен дженк. Това си го решил 100% на място, да. И то докато се качваш по столбичките. Беше по-близо стола. имаше ли обидени? Разбраха ли те? Разбраха ли какво направи? Ма етапа? Не, обидени нямаше. Да, всички се... Доста често има обидени от моите смешки. Както се разбра и от няколко предавания, като две капки вода, маскирания певец. Там, аз винаги си правя смешки и никой не е с лошо. И ако искам да кажа на някой нещо с лошо, ще му го кажа директно. Абсолютно. Това не ме притеснява. Въпросът е, че аз винаги си правя майтап и най-вече със себе си. Обаче явно са ми тъпи смешките, като мен са бия. Даже сега в сериала всички искрено се забавляваха, ама то си е така. Понеже викат звездата се базикат. Аз викам, вижте, не е звездата, викам, аз съм секс символ на зеления коридор. На зеления коридор. Тогава те разбраха, нали? Еми да, това е хубаво. Всъщност, това е за мен най-важното нещо в този живот. Най-важното, не е едно от най-важното, е да се забавляват хората и да се смеят. Всичко останало някакси по това трябва да се води. Иначе става прекалено много сериозно, прекалено много тегова, прекалено много черни мисли, прекалено... Когато ти се смееш, по себе си съдя, може би, защото съм олигофрен, когато се смееш и се забавляваш, някакси... Абе, почва да виждат нещата в някаква друга посока, независимо какво ти се случва. И ти не можеш да диктуваш събитията, обаче... По-лесно възприемаш лошите страни на този живот и някакси е по-нормално. А пък иначе почваш все повече и повече да затъваш. И накрая, дето викаше светло му памет Тодоров Колев, като се запиташ накрая как си живял. Това е много хубав монолог, между другото, това един от най-гениален актьор, на опасен чар, монолога на края, както е целият филм Хахо Хихи, и като те закове този монолог, и той е... Аз не мога да си спомням да го цитирам точно как, но беше от сорта, те му викат, бе, защо имаш заложби, що не работи нещо, защо си измами, защо такова. В полицията. Да. Като го хваща. В милицията. В милицията, да. Птичаров. Как беше? Не си спомням, то лека са птици. Орелски. Ястребовски. А, Ястребовски фащаха, да. Той беше последно така. И той казваше, а вие, граждани, осведовател, обрили сте чиновник. Сутрин от до, работа от до, хора, улици от до, от до, от до. Не дочакваш пенсия. Траурен марш, Шопен. И накрая, когато се запиташ миг преди смъртта, как си живял? Не, мерси, данкише. И наистина трябва да се живее така, да не е от до всичко. Ние да си направим живота така, че да не ни е отдо. Защото той много бързо свършва, много бързо. И това са банални глупости, които съм ги чувал от другите. Разбира се, ама трябва да се кефиш на това.
Юлиан Вергов. Благодаря. Благодаря ви.